за велосипедистите или за автомобилистите се строят велосипедните алеи в София и как се стигна до абсурдната ситуация велосипедна организация да поиска от столичната община да спре строежа на велотрасетата. Разказва Стоян Георгиев. Строителството на велосипедни алеи в София прави придвижването с колело по-бавно, по-трудно и по-конфликтно. Това е становището на световни експерти в проектирането на велосипедна инфраструктура. Това е грешно планиране. Създаваш конфликт между пешеходци и велосипедисти. На ръка се бута, качва се, подлези. Направени са където може да бъде съвсем компромисно, както всичко се прави в България. Всичко се отбива номера. В името на безпрепятственото придвижване на автомобилите. Въобще забравят, че тия хора в автомобилите са хора. Тази Софийска велоалея е подходяща само за бутане на колело, но не и за каране. При добре измислена инфраструктура в града, колелото доказано може да е по-бърз транспорт от автомобила. В европейските градове, като Лондон, например, мястото на велосипедистите е върху пътното платно. В София, между заявките на общината да ограничава автомобилния трафик и реалността, зае широка дупка. Поредното кръстовище на два етажа, което ще се строи на булевард България за 23 милиона лева, ще роди поредното велотрасе за носене на колела на ръце през лабиринта на подлеза. Съжалявам, че го казвам, проектанта, който проектираше велосипедната алея, кръстовището там, не знаеше, че велосипедната алея след кръстовището минава двупосочно двете страни на улицата, а не продължава еднопосочно. Мисля, не бяха отишли на терен да видят какво се случва. За какво проектиране говорим тогава? Рене Бостен е холандски експерт, участва в консултирането на столична община при проектирането на велоалеи. Експертизата, която ние им предоставихме, е наръчник, подготвен в Германия. Това са доказани правила. Как да планираме велоалеи? Двама представители на Холандската асоциация на велосипедистите направиха два технически уркшопа тук, специално за експертите в общината. Те ги учеха как да планират. Всичко това е финансирано от холандската държава. На хартия се случи едно и когато излезете на улицата и видите резултата, се оказва, че няма нищо общо. Строят нещо друго. За всяка една велосипедна инфраструктура ние изпращаме подробно становище. Нито едно от тия решения за кръстовищата не бихме го дали ние. Почти сигурно 50, 60, 80% от препоръките са включени. Това пък е моята оценка. Разминаването между представите на велосипедистите и общината за това какво е велосипеден път са толкова драстични, че велосипедните активисти в София стигат до парадоксалната ситуация да помолят общината да спре да строи алеи. Така сме вече в позиция, че нас велоалеи не ни трябват. Ние реално не ги ползваме така или иначе. За мен е важно да имам организирано пресичане на кръстовищата. Това не е велоалея. Сигурно е построено за статистиката, но със сигурност не е нищо друго, освен тротуар. Апелите на велоеволюция да се реорганизира основното велотрасе по булевард Евлогий Георгиев вече няколко години не дават никакъв резултат. За да изминеш 3-те километра по алеята, трябва да слезеш 10 пъти от колелото, да го буташ и да обиколиш по 3 пешеходни светофара за всяко кръстовище, да носиш колелото на гръб в два подлеза, да караш през бордюри, опасни виражи. 3-те километра отнемат 20 минути. Същото разстояние, без лабиринта на велоалеята, се изминава с лекота, точно за 10 минути. Дори в момента част от велосипедистите се движат по пътното платно, което в някаква степен, включително коментари с колеги от пътна полиция, се приема за, хайде да не кажем, нарушение, но със сигурност поне е достатъчно опасно. Бих помолила някой, който проектира такава инфраструктура, да се качи на колело с малко дете и да се опита да мине през някой подлез. Ако планираш велотрасе, по него трябва да може да се кара колело, а не да се бута. Никъде по света не са така, ние тъй като правим изключение във всичко. Със сигурност не е съвършено това, което е направено до момента. Смятам, че в едно така добро сътрудничество общината заедно с неправителствените организации направи немалко последните години за подобряването на инфраструктурата и условията за велосипедизъм в града. Столична община има намерение да продължава да строи велосипедни алеи. А хората, които се придвижват в града с колело, са все по-малко ентусиазирани от този факт. За тази сутрин Стоян Георгиев, BTV.